повечето жени обожават да говорят за бившите си. Ходи на едни тренировки. Имаше нова мацка, треньорка, обучават я и тя ще води тренировка. Питаме съвсем приятелски, как си? Казах, добре, малко съм схванат, мисля, че възглавницата ми не е удобна, трябва да си купа нова. И тя ми отвръща. Докато още бях с бившия ми, се купихме една 90 лева. Идваше с подарък една по-маничка, той си хареса по-малката, за мен остана тази 90 лева. И аз съм... Какво да правя с тази информация? Минава тренировката и тя казва, браво, с много добра енергия започнахме деня. Да, супер, чувствам се много готино, благодаря ти. Последните месеци на нашата връзка не беше така с бившия. Ма не ме интересува това. Качвам се на метрото, виждам едно младо момиче, искате ли да седнете? Благодаря ви, но аз имам приятел. Викам, а той на мен ми е лошо и ме болят коленете, ама пита ли ме някой? Прибирам се до вкъщи. Пред блока засичам една от нашите съседки, малко по-възрастна дама, напълнила чантите с пазара. Нека ви помогна. Бог да те поживи, Бог те праща, моето момче. Покойният ми съпруг беше джентълмен като те. Айде, стига бе!